Здравейте, приятели! Започва политическото и икономическо шоу Плюс-минус, Телевизия Европа, Радио Европа, новините сега. В мен е господин Владимир Сиркаров, аз съм Кузман Илиев. Наши гости в предаването днес господин Фабиан Еделстам, художник, който гостува на България с неговата изложба Транс Европа. Една изложба, която е в светлината и по случай нейната организация на председателството на България на Съвета на Европейския съюз. Провежда се изложбата от 20 до 30 в галерия 2.0. Основателят на галерията, госпожа Мария Ганчева, ще направи превода в ефир. Много благодарим. Ще говорим за Балканите, за Европа, за изкуството и политиката, защото изложбата на господин Еделстам е насочена именно към много голяма част от нея към политическото и към деконструирането на политическото. Затова сме го и поканили. В втората част на предаването гостува господин Румен Петков, председател на АБВ. С него говорим за АЕЦ, за вота и още други важни теми от политическия дневен ред на страната. Добре дошли! Благодариме. Bienvenue. Може би ще преведа за него с няколко думи. On va parler pour l'exposition, bien sûr, pour l'Europe, la Bulgarie, les Balkans, côté politique, côté art. Да кажем за нашите зрители и слушатели, че господин Еделстам е швед, но живее във Франция от години наред, десетилетия. Monsieur Edelstam, vous êtes suédois, mais vous habitez en France depuis des années. Сега като сте в България, може ли да направите една съпоставка Париж-София като артистичен център? En étant à Sofia, est-ce que vous pouvez faire un parallèle entre Paris et Sofia dans le cadre artistique? Absolument. Je trouve que la scène artistique de Sofia est très vivante et dans une classe absolument internationale. Напълно намирам, че артистичната сцена в България е много активна, много жива на международно ниво. Може действително да преминем към изложбата, защото нещата, които аз видях като експозиция, са посветени на политическото. Защо то ви вълнува? Защо ви вълнува историята? Дори Балканите. Parlant de l'exposition, j'ai bien vu que vos tableaux ont aussi un contexte politique. Qu'est-ce qui vous intéresse dans ce domaine? Je m'intéresse beaucoup à l'histoire. Et l'histoire est automatiquement politique. Винаги съм бил заинтересуван от историята, а историята винаги е свързана с политиката. Каква е историята на Европа? Със сигурност изключително динамична, с много обрати, с много преломни моменти и разбира се, кои части от тази история вие сте вкарал в своето изкуство, конкретно за тази изложба. Quelle est l'histoire de l'Europe? Parce qu'on sait que son histoire est très dynamique, avec beaucoup de changements et avec beaucoup de retournements. Quelle partie de cette histoire vous a intéressé et quelle partie vous avez représenté avec cette exposition Trans-Europe? Je m'intéresse beaucoup à faire créer du pont vers le passé. Et pour comprendre la présence, il faut connaître le passé. Чувствам като своя мисия това да правя мостове между миналото и настоящето, защото за да разберем настоящето, трябва да познаваме миналото. Да познаваме миналото. Вие имате и български военни, които от Първата световна война. Откъде ги познавате? Откъде знаете за тях? Dans vos tableaux, on voit deux œuvres pour deux généraux bulgares. Quel est le lien? Comment vous avez connu ces personnalités? C'est à travers un peintre portraitiste bulgare, Дитмар Гудинов. Чрез творчеството на един български портретист, Гюдженов. Оттам дойде интереса? Votre intérêt est venu de là? Ce tableau, ce généraux sont dans le contexte de cette expo qui consacre le XXe siècle de l'histoire de l'Europe.
Да, тези портрети са и в контекста на изложбата, която проследява Европа на 20-те години с нейната история, политика. Разкажете малко повече именно за европейската история на 20 век, преди да направим този мост, за който стана въпрос, да погледнем в исторически план. Oui, avant de parler concrètement de ce pont historique, est-ce que vous pouvez nous donner plus de détails sur cette exposition? Малко или много, извинявам се, че ви прекъсвам, в момента това е много важно, защото сякаш забравяме колко трудно европейските нации успяха да си подадат ръка и да заживеят в мир и спокойствие и просперитет. C'est un sujet très important quand parfois on oublie que les nations européennes ont réussi à se donner la main et de créer un environnement de stabilité et de paix. Exactement. Et moi, je parle exactement de tout ça. Aujourd'hui, beaucoup de vieux démons de passé sombre revient sur la scène européenne. Чрез изложбата си говоря точно за това, защото днес, съвсем в наши дни, много от старите демони от европейското минало отново се връщат на сцената. Кои демони? Quel démon? Le populisme. Популизмът. Les années 30. Популизмът на 30-те години. Et dans mon exposition, il y a beaucoup de portraits de personnages forts, comme par exemple le général de Gaulle. В изложбата също съм отделил внимание на много силни личности, например генерал де Гол. Има ли такива лидери днес? Извинявам се. Est-ce qu'aujourd'hui on peut nommer des leaders qui le ressemblent, qui se rapprochent? Et de général de Gaulle? Non. Et c'est pour ça que j'ai veut évoquer ces grandes personnalités avec un courage hors de normes pour nous rappeler dans cette époque quand l'Europe est devant de défis énormes. Точно за това исках да покажа тези личности, които са притежавали огромен кураж пред сериозните предизвикателства на тяхното време. Кои са те? Изредете, казахте де Гол, но виждаме и много други и някои от тях противоречиви personnages. Est-ce que vous pouvez énumérer plus parce que je vois d'autres leaders et aussi certains qui portent une connotation un peu biaisée. Oui, il y a aussi Mustafa Kemal Atatürk, il y a aussi le roi Gustave V de Suède. Да, има също Кемал Ататюрк, също така краля на Швеция Густав Пети. Mais il y a aussi une symétrie dans cette exposition, yin-yang, la beauté féminine incarnée par des personnages comme Brigitte Bardot ou Princesse Grace de Monaco. Но и също в тази изложба има и симетрия с женските образи, например на Бриджит Бардо, на принцесата на Монако. Ще ми се малко за Балканите да поговорим. J'aimerais qu'on parle un peu des Balkans. Имате ли някакъв афинитет към Балканите конкретно? Est-ce que vous avez des affinités avec les Balkans concrètement? Oui. Да. Питам, защото един от основните приоритети на България като председател на Съвета на Европейския съюз бе Западните Балкани и въобще обединението на Балканите и възможността да живеем мирно и да търгуваме помежду си без да се избиваме, както се случва в миналото. Je pose cette question parce que justement, une des priorités du sommet de l'Europe, c'était les Balkans de l'Ouest et la possibilité de vivre dans une stabilité, dans une paix. Oui, et c'est pour cela que le projet de l'Union européenne qui a permis l'Europe d'avoir 70 ans de paix. Et ça doit être unique dans l'histoire européenne sans grand. Да, именно историята на Европа позволи 70 години на период на 70 години без войни в иначе доста кървавата история на Европа. За човек, който толкова се интересува от история,
Какво е вашето обяснение, защото виждам, че се интересуват от Първа и Втора световна война, този период между тях много? Pour quelqu'un qui s'intéresse beaucoup à cette période, et particulièrement la partie entre les deux guerres, quelle est votre explication? Кое довежда Хитлер на власт? В люлката на цивилизацията Германия тогава. Научени ли са уроците след Първа световна война? Qu'est-ce qui a permis l'ascension de Hitler? Est-ce que les leçons de la Première Guerre mondiale ont été Bon, ma leçon, acquises? c'est le traitement de Versailles, qui a été malheureux et bien sûr mené le chemin pour une vengeance allemande. Според мен, аз на български не Това се е сещам, договора, Версайския договор, който позволи именно това да се случи. Въпросът е, че той породи реваншизъм. Il y a un certain revanchisme. Дали сме разбрали колко е опасно така да се наказват определени непослушни Est-ce играчи? qu'aujourd'hui on a compris que c'était très dangereux de punir les insoumis? Je crois que non, parce que la mémoire est très courte. Именно не, защото да, смятам, че паметта е много къса. Et les années 30, avec la grande récession, a bien sûr mené le chemin pour un populisme. Като рецесията на 30-те години, която отвори пътя за популизма в Европа, както той спомена преди малко. Avec la chute de la banque Lehman Brothers en 2008, il y a 10 ans. С банкрута на банката Lehman преди 10 години, on était à nouveau entré dans une énorme récession. Европа влезе в много дълбока рецесия. Мостът. Вие казахте, че малко или много вашето творчество е насочено особено в контекста на тази изложба. Да си припомним историята, защото демоните от 30-те години, свързани с национализма, национал-социализма, отново започват да се появяват. Но все пак, какви са разликите тогава и днес? Quelles sont les différences entre aujourd'hui et avant, surtout dans le contexte, може ли да повторите? На тези демони, които се появяват. Des démons qui Паралела с Леман, правите ли го? Cette fois, il y a la conséquence de le printemps arabe. Има и последствията на арабската пролет. On est en train de subir une énorme vague de migration. Да, свидетели сме и виждаме огромната мигрантска вълна. Et qui a pris l'Europe un peu par surprise. Която като че ли изненада Европа. Et on n'a pas été toujours prête. И Европа не беше винаги готова да я посрещне. Et cette énorme vague de migration va changer l'Europe. И разбира се, тази огромна вълна от миграция ще промени Европа. За периода, за който говорим, изкуството е било изключително повлияно от политиката. Pour la période dont on parle, l'art a été très influencé par la politique. Особено в Германия конкретно. En Allemagne, par exemple, concrètement. Днес, в европейски мащаб, еманципирано ли е то от политиката изкуство? Aujourd'hui, est-ce que ce domaine-là en Europe s'est émancipé de la politique? L'art, est-ce qu'il s'est émancipé de la politique? Moi, je pense que à l'époque, c'était une grande époque pionnière. Le modernisme, l'industrie, le changement de monde était total. Смятам, че преди това е било епоха наистина на пионерите. Промени в индустрията, в изкуството, наистина на генерални промени в живота. Et maintenant, encore une fois, maintenant on vit dans une autre révolution digitale qui change le monde. А днес живеем в дигиталната революция, която също променя света. Къде е България обаче? Именно в този исторически контекст, за голямо съжаление, ние дълги години сме били под първо османско владичество, след това в комунистически режим. Въпреки това сме се съхранили.
в културно естество. Où situez-vous la Bulgarie, qui pendant longtemps a été d'abord sous la domination ottomane, après dans l'époque communiste? Следите ли историята на развитие и къде сме днес? La Bulgarie a pu continuer d'exister jusqu'aujourd'hui. Est-ce que vous suivez l'histoire et où vous situez la Bulgarie aujourd'hui? Et quand je me promène à Sofia maintenant, j'ai vraiment le sentiment d'être dans une ville de l'Europe centrale, avec début du siècle dernier, avec cette ambiance artistique. Et, de quelles années? Il y a 100 ans à peu près. Et donc, c'est vraiment l'Europe pour moi. Когато днес се разхождам по улиците на София, усещам духът на Европа. Духът именно, както и преди 100 години, както и днес, живия дух на Европа. Et pourtant, il y a tellement de vestiges de cette histoire aussi ancienne, ottomane, romain, donc c'est ça l'Europe. Cette multiculturel, un cocktail, on est tous la même produit en fait. Oui, pardon. И в същото време виждаме артефакти, виждаме останки от тези от минали епохи, византийска, османска, но за мен това е Европа. Ние сме продукт на тази многослойна култура, която ни определя и днес. Само да кажем, че и Пловдив е изключително пъстър и развиващ се град, особено по тема култура. Не знам дали сте били там. Господин Еделстам искаше да отиде в Пловдив, но не успя заради програмата. La question est si vous connaissez aussi Plovdiv, parce que Plovdiv est aussi, à part Sofia, comme d'autres villes en Bulgarie, une ville très riche culturellement. Културна столица на Европа. Malheureusement, je n'ai pas eu cette belle occasion encore. Да, за съжаление, още не съм бил в Пловдив, но се надявам това да се случи скоро. Благодарим много за вашето участие, господин Еделстам. Благодарим за чудесния превод в ефир на Мария Ганчева. Много сложна задача, с която се справихте отлично. Да се деконструира миналото. Много сложна задача, която артиста си поставя в лицето на господин Еделстам. Изложбата от 20 до 30 в галерия 2.0, нали така? Да. Можете да отидете да разгледате. Намира се на малките 5 кюшета в София, улица 6 септември, номер 26. Супер. В културното сърчице, така да се каже, на столицата. Много благодариме за вашето участие. Погледнахме към Европа и културните препратки и действително това, което и господин Еделстам казва, историята трябва да се помни и да се разбира добре, защото имаме къса памет и понякога повтаряме политически грешки. Сега новини, след което с господин Румен Петков продължаваме в студиото.